Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с програмата на Национална телевизия България 24. Ако сега включвате своите приемници, с предаването директно сте, чийто титуляр и водещ е Ангел Джамбазки, но по уважителни причини не може да присъства днес. Ще се опитам да го заместя доколкото е възможно. Темата на днешното предаване е апостолството и Илинденско-Преображенското въстание. Мой гост е професор Трендафил Митев, преподавател катедра по политология в УНСС, член на Македонския научен институт. В тази връзка искам да споделя с вас, че тази седмица имаше пресконференция на Македонския научен институт, свързана с Илинденско-Преображенското въстание и бъдещия договор за добросъседство в БТА. Така че ви предлагам да изгледаме малка част от това, което казва председателя на Македонския научен институт Александър Гребенаров. За това въстанието казваме, че всъщност това преминава през различни етапи, продължава около 2 месеца и половина, потушено е в кръв. Той всъщност и добре знаете, че съотношението на силите е огромно в полза на турските формирования. 25 000 въоръжени въстанници не могат да се противопоставят на 300 000 добре въоръжена войска, но факт е, че 2 месеца и половина те отстояват своите позиции. Характерът на въстанието, както и самата организация, преди малко казах, е българска. И това е теза, която Македонския научен институт отстоява вече 94 години. Спомена за въстанието и изобщо за елинденци продължава и през по-късните години. И не случайно, през 1923 година, когато се създава елинденската организация, в нейните учредителни редици има няколко елинденци. Нещо повече, от 1925 до 1927-1928 година председателят на Македонския научен институт, академик Любомир Милитич, издава 9 книги от поредицата «Материали за македонско освободително движение». Нашият така, председател на института тогава е намерил сили и след въстанието всички линдинци от по-известните ръководни среди успява да запише в дълги нощни разговори всичко преживяно около въстанието и през 20-те години публикува тези спомени. Факт е, че до днеска тези спомени са уникални и се използват от всеки, който дръзне да пише или да прочете нещо от като извор за движението. Малко по-късно, през 1933 година, се появява книга, която описва страданието, героизма на илинденци. Това е книгата, която всички познаваме, на Христо Силянов, том 1, освободителните борби на Македония. След 10 години, през 1943 година, друг юбилей, това е 40-годишния юбилей, се издава том 2 от същата книга, но за съжаление авторът тогава Христо Селянов не е между живите. Предговорът на книгата е направен тогава от Йордан Бадев, който след броени месеци народната власт, кавички, след 9 септември ще затрие. Това беше изказването на доцент Гребенаров, председател на Македонския научен институт. Той разказа за характера на въстанието, разказа за това, че какво десетилетията след въстанието, кой е работил по темата Илинден. Както видяха нашите зрители, на пресконференцията присъстваха академик Георги Марков, доцент Георги Николов, доцент Наум Кайчев, Любчо Трухаров, посланник от кариерата, както и езиковеда професор Луче Антонова. Нека да припомним и да разкажем това, което се е случило на 20 юли 1903 година, професор Митев, защото аз съм възпитаник на класическата гимназия, завършил съм 2003 година и тогава доцент Даниил Вачков преподаваше и ВМРО, и Върховния македонски комитет, и Илинденско-Преображенското въстание, но мои връстници споделяха пред мен, че това нещо не се преподавал в училище, така че според мен темата за Илинденско-Преображенското въстание все още не е навлезнала като Априлското въстание. Без да ги сравняваме, да припомним какво се случи на Илинден. Илинденско-Преображенското въстание, аз държа да подчертая, че то е Илинденско-Преображенско въстание в българската история, защото освен в Македония, въстанието и в Странджа, въстанието и в Серския революционен окръг, в Пиринска Македония.
Това е важно да го подчертаем, защото в Скопие днес има една тенденция да се говори само за Илинденско въстание, което не бива. Това е едно разкъсване на живото тяло на българската историческа памет, а борбите са общи на българите, останали в границите на Османската империя. Въстанието не може да бъде разбрано без условията, в които се намират българите в Македония след Берлинския конгрес. Добре е известно, че по силата на Берлинския конгрес Македония е върната в границите на Османската империя без каквито и да било промени в статута. Има един член 23 в договора, който пожелава султана в благоприятно за него време да направи реформи, които да дадат известна автономия, известно самоуправление на българите там. Османската империя обаче на практика не пристъпва към практическо изпълнение на член 23. Положението на българите със всяка измината година след Берлинския конгрес се влошава. Огромната бежанска маса нахлува в Македония, завладява имотите на хората, рязко се усложнява икономическата ситуация в страната. Засилват се грабежите. Избягалите черкески банди поставят под един терор местното българско население. Всичко това провокира една масова вълна на недоволство на българите, която постепенно съзрява до към 1993 година, както знаем, са положени основите на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. Продължение на... Извинете, че ви прекъсвам, професор Митев, но когато говорим за вътрешната Македоно-Одринска революционна организация, трябва да споменем какъв е първият устав. Той не е ВМРО, той е БМОРК. Българска Македоно-Одринска революционна организация. Това е един детал, който ние професионалистите го знаем, но използвам масово разпространеното така понятие, вътрешната организация, българската национално-освободителна организация в Македония. Продължение на 10 години тя се превръща държава в държавата, изгражда революционни комитети, изгражда се документацията, създава се четнически институт, изграждат се, бих казал, целият инструментариум, който е необходим за една национално-освободителна революция. През 1902 година руската дипломация, неясно какво става на Балканите, в Македония в частност, Русия се опитва да постави под контрол протестите на Балканския полуостров, тъй като по това време назрява конфликта на Русия с Япония и се подписва един договор между България и Русия, който е възприет, между другото, от някои емигрантски дейци, които действат в София специално, като благоприятна среда. В случай, ако се провокира въстание в Македония, би могло да очаква руска подкрепа и така е провокирано известното горно джумайско въстание от края на 1902 година. То дава повод османската администрация да разгърне една мащабна кампания на репресии срещу българите, което пък е конкретният повод през януари, в началото на януари 1903 година, в Солун да се свика един непълен конгрес на Централния комитет на организацията, който е председателстван по това време от Иван Гарванов. Най-големите, най-важните и заслужили деятели на Централния комитет, като Дамян Груев, Гоце Делчев, Георги Петров, не са в Солун по това време, но под влияние на тази атмосфера, която се създава в Македония вследствие на репресиите, извънредният конгрес в Солун, проведен в Солунската гимназия, взема решение да се тръгне към организирането на отговор, т.е. въстание, за да се предотвратят репресиите от страна на турската власт. Информацията, че е взето такова решение, пристига в София. В София започва една голяма дискусия. Време ли е? Може ли? Трябва ли да се организира въстание? Гоце Делчев и другите деятели на задграничното представителство на организацията са против, тъй като смятат, че все още не е достатъчна подготовката, че трябва да се организира в известен степен. И Гоце Делчев се завръща в Македония с намерението поне да забави избухването на въстанието, ако не е възможно да го отложи. Междувременно Дамян Груев е освободен от заточение, тъй като знаем, че той след едно разкриване бил заточен няколко години. Дамян Груев и Гоце Делчев в края на краищата, след като обсъждат отделните окръжни комитети на организацията, започват практическата подготовка за революционните действия. И когато двамата най-авторитетни ръководители на ВМРО се потапят в тази атмосфера вече непосредствено, те стигат до положението, че ситуацията е невъзвратима. Ще се стигне към едно стихийно избухване на въстанието. По-добре е то да се организира, да се тръгне по един организиран начин към преследването на целта. Преди да започнем само с въстанието, професор Митев, да кажем телефоните, с които може да се свържете директно с госта и с мен. Това са 02-988-05-65. И преди да започнем с избухването на въстанието, предлагам да видим още едно видео. Не случайно съм избрал доцент Гребенаров в първото видео и министъра на отбраната, за да видим двете гледни точки на учения и на политика, въпреки че, както е добре известно,
министър на отбраната Красимир Каракачанов е с историческо образование, докторант, доктор на, по международни отношения. Предлагам да изгледаме какво казва той за Илинденско-Преображенското въстание. Трябва да се помни, че българите са един героичен народ и че са се борили винаги за своята свобода. Дори с освобождението на България, българина не спира да се бори за свободата на останалите под турско робство българи в Македония и в Одринска Тракия. И точно на 20 юли 1903 година избухва най-голямото и най-добре организираното и най-дълго продължилото българско въстание. Защото въстанието избухва на 20 юли Илинден, то е най-добре планираното. След това на Преображение избухва въстанието в Одринска Тракия, а на Кръстовден, средата на септември, избухва на територията на днешна Благоевградска област. И продължава до началото на октомври, когато са прекратени бойните действия. Но не само българите в Македония и Тракия се дигат на въстание, хиляди българи от свободна България се притичват на помощ. Хиляди. Офицери, войници, студенти, ученици, хора с най-различни професии, градско, селско население, българите масово се включват в борбата на своите сънародници за свобода. И всъщност това е, така да се каже, генералната репетиция за Балканската война. През 1903 година българите виждат, че победителят е силен, но не е непобедим. И 12-13 година, 1912-13 година, Балканската война, същите тези българи или техните синове победиха Османската империя и разгромиха, превземайки най-силната европейска крепост Одрин. Темата Македония винаги е била основна за ВМРО. Как ще коментирате договора за добросъседство и какво се случва? Договора за добросъседство е утвърден от българска страна. Очаква се македонския парламент да го приеме и да бъде подписан на 2 август. Символичен ден, един ден по новия стил, по новия календар. Според този договор, според мен, това ще даде основа за много по-добри отношения и най-вече ще лиши онези кръгове в Македония, ще ги лиши от възможност онези кръгове в Македония, които се опитват да спекулират, да търсят някакви малцинства, някакви измислени езици, да търсят проблеми между България и Македония, ще ги лиши от това удоволствие, което имаха 20 и няколко години, да развалят отношенията между България и Македония. Чухме какво каза министъра на отбраната Красимир Каракачанов. Вие сте с предаването директно. Телефоните са изписани отдолу. Може да се свържете директно с студиото. Ако можем да отговорим на ваши въпроси или да кажете нещо за апостолството или Илинденско-Преображенското въстание, което ние не сме коментирали с моя гост професор Трендафил Митев. Да продължим с темата Илинденско-Преображенско въстание. 20 юли, Смилево, там е щабът на въстанието. Трима са... Искам да подчертая един много важен факт. В навечерието на свикването на конгреса в Смилево, където се разработва плана за въстанието, за съжаление, пада жертва Гоце Делчев край село Баница, така че въстанието губи един от своите най-опитни военно подготвени ръководители, какъвто е Гоце Делчев. Така или иначе, в началото на май 1903 година в Смилево е свикан поредният конгрес, Смилевския конгрес на организацията, където се разработва плана да се организира всенародно въстание с помощта на съчетаването на масовото вид акции с партизанската борба, въстанническите действия, да се гони целта на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. И действително, по разпореждане на избран главен щаб на въстанието в състав Дамян Груев, Борис Сарафов, Атанас Лозанчев, и главният щаб на въстанието поема ръководството на практическите действия. По разпореждане на главния щаб на 2 август 1903 година въстанието пламва в Македония. Битолският революционен окръг, Костурско, Леринско, Водинско, Охридско, това са казите, в които въстанието придобива масов характер. Срещу възстаналият народ, срещу възстаналите българи в Македония, Османската империя изпраща колосална, невиждана военна сила. 350 000 елитна германска армия с артилерия. Междувременно в изпълнение на решенията на Смилевския конгрес на 6 август на Петрова нива се свиква конгреса на революционната организация в Одринско и е обявено, разбира се, на въстанието на Петровден и на Преображене и, разбира се, въстанието в Одринска Тракия. През септември на Кръстовден избухва въстанието и в Серския революционен окръг, което обхваща почти до Мелник, Пиринския дял на Македония.
Разгръща се един гигантски двубой. Българите срещу колосалната Османска империя, която има и военни ефективи, която има превъзходна артилерия, която има подготвени военни кадри, генерали командват операциите срещу въстанниците. Срещу 26 000 български въстанници се изправят 350 000 редовна османска армия. Проведени са около 300 тежки сражения. Изчисленията на нашите колеги историци е, че битките са продължени над 1500 часа в рамките на тези около 3 месеца тежки сражения. Загиват около 6 000 български въстанници. Османската армия дава значително повече жертви, разбира се, войници. Но в края на краищата съотношението на силите си казва думата. Нито едно от балканските национално-освободителни движения не успява в миналото и в и по време на Илинденското въстание се оказа невъзможно със силите само на поробения народ да се смъкне властта на колосалната Османска империя. Въстаниците през септември изпращат писмо до военния министър на България с искането, с призива България да се намеси с военна сила. Но в това време ситуацията на Балканите и в Европа е изключително деликатна. България все още е в период на активно въоръжаване, тъй като беше пределно ясно, че рано или късно руско-турската освободителна война ще има едно свое продължение, за да се реши окончателно български национално-убедителен проблем. Но все още този процес България не е завършил. Българската армия не е достатъчно добре въоръжена. Българските правителства си дават сметка, че едно индивидуално ангажиране в конфликт с Османската империя моментално ще разкрие възможности за Сърбия и Гърция също да се намесат активно в процесите, от които те могат да извлекат много, много важни дивиденти във вреда на българската национална кауза. Поради тази причина българската държава се оказа в невъзможност тогава да окаже фактически ефективна въоръжена подкрепа на въстанниците, което е и основната причина в края на краищата след около 3 месечни сражения главният щаб да вземе решение за прекратяването на въстанието. Така и Илинденско-Преображенското въстание фактически не е потушено. То е прекратено от главния щаб, тъй като ръководителите на въстанието в един момент преценяват, че съотношението на силите се очертава като в ситуация, при която не може да се постигне поставената цел. Разбира се, следва кървавия погром на въстанието. Над 200 български селища са изгорени, над 6 000 българи са физически изтребени, над 30 000 българска бежанска маса се отправя към спасителния остров, към свободното българско отечество, за да спаси децата, да спаси онова, което можеше да се спаси след тежкия погром. В този смисъл, Илинденско-Преображенското въстание беше изключително впечатляващ акт на борбата на българите за свобода и национално обединение. Илинденско-Преображенското въстание не беше победено. Илинденско-Преображенското въстание беше прекратено, за да се преустанови в края на краищата този геноцид, който Османската империя се опита за пореден път да приложи над българите в Македония. След Илинденското въстание, България направи основния политически извод за епохата. Пътя на революцията в Македония се затвори. Българският национално-освободителен проблем и проблема за обединението на българската нация може да бъде разрешен само по пътя на продължаването на каузата на справедливата освободителна война. Поради което в периода от 1903-12 година е времето, в което приключи окончателното превъоръжаване на българската армия и България се подготви за историческата разплата. По време на Балканската война българската армия разгроми Османската империя, развенчая като велика сила и сласка Османската империя от Балканския полуостров и създаде възможността и за последните части, така се каже, от територията на Балканите да преминат в лоното на демокрацията. За съжаление обаче, партньорите на България в големия конфликт тогава, Гърция и Сърбия, се възползваха корисно от българския ангажимент на Тракийския военен театър. В края на краищата те окупираха части населени с чисто българско население в Македония и след като приключи Балканската война се подписа Лондонския мирен договор, българските съюзници поставяха въпроса категорично за дележа на Македония, от което започна новата трагедия на македонските българи. Но това е една друга тема, която има заслужава да бъде... Не мога да не направя паралела, професор Митев. Вие казахте за идеите на Левски, че всички ще живеят по и ще бъдат равни, но под един закон българския. Има един позив на щаба на въстанниците от Смилево, в който се казва, ние не сме против обикновената рая, която страда също като нас, но ние сме против издевателствата на
управляващата тогава Османска империя, нейните управници по кази, нахи и въстанието, в този позив се казва, че въстанието е за това да върнем честа на майките ни. В такъв стил е написано. Да, Кучинската република също, ако вземем като пример от хода на въстанието, това е един миниатюрен, идеален образец на това, което въстанието се стреми да постигне. Там гърци, там мюсюлмани, там куцовласи са привлечени към управителния орган на временната, така наречена републиканска власт в Крушево. Никой косъм от главата не падна на другите националности. Българите удържаха на думата си, че борбата е срещу османската тиранична система, не е срещу хората с друго вероисповедание или друга национална принадлежност. Българската национална революция се изправяше в конфликт с сатрапската система на султаните, но не и с населението, с хората, които се занимават с обикновена производствена селскостопанска дейност, които живеят с векове, там са родени, така да се каже. И в това отношение сте прав, че действително по време на Илинденското въстание се препотвърди за пореден път хуманизма на българите по отношение на другите етнически общности, които населяват нашето землище. Не мога да не ви попитам, беше засегнато от Красимир Каракачанов. Направи един коментар за договор за добросъседство и общите чествания на историята. Какъв е вашия коментар според вас, ако сега на 2 август отидат български представители от управляващите в Македония и честват Илинденското въстание? Дали това ще бъде направено от македонските власти на преображение, когато е въстанието в Одринско? Ами най-напред ние трябва да поставим въпроса пред македонските власти. Тоест, че въстанието е илинденско-преображенско, то е всебългарско въстание на всички българи, които тогава по това време са в границите на Османската империя. И да наблюдаваме каква ще бъде реакцията на официално Скопие, на общественици, на учени, на представителите на различните политически сили. Аз смятам, че такава логика има. Ако искаме действително да честваме общата си история, тъй като въстанието е илинденско-преображенско, може и би трябвало да се очаква реципрочен жест. Ние ще отидем, ние си честваме илинденското въстание, то е наше въстание, въстание, в което българите за пореден път, така се каже, изправят снага срещу сатрапията, срещу азиатщината, срещу диктатурата на султанската власт. Нещо, което правят и българите в Странджа, в Одринско, така че дано дай Боже да се възприеме нашето предложение. Договор от клаузата. Да. За съжаление, времето напредна. Това беше всичко за днес. Вие останете с програмата на Национална телевизия България 24. А сега традиционната неделна рубрика «Будител» с водещ Владимир Митов. Здравейте, приятели! Вие отново сте с рубриката «Будител». Аз съм Владимир Митов и в днешната рубрика ще ви разкажа за великата личност Васил Иванов Кунчев. На 18 юли 2017 година се навършват 180 години от рождението на апостола на българската свобода – Васил Иванов Кунчев. Роден в Карлово на 18 юли 1837 година. В памета на българите останал с имената Васил Левски и Еродиакон Игнатий. Известно е, че Васил Иванов Кунчев произлиза от два известни карловски рода – Кунчевия по баща и Карайвановия по майка. От четиримата братя на майка му за нас интерес представлява Христо Василев Карайванов, известен под духовното име Василий. Този войчо на бъдещия апостол играл важна роля в неговото физическо и духовно съзряване. Бил негов духовен старец, възпитавайки го в православно-християнски дух и подготвяйки го за свой църковен приемник. Според изявленията на майката на Левски, синът й бил кръстен на духовното име на войчо си – Василий. Друго обаче, което прави впечатление, е, че Васил не взима само името на войчо си – Василий, но и на дядо си по майчина линия, който също е Васил.
Левски става помощник на Войчо си Василий, който бил таксидиот на Хилендарския манастир. Работата им била да събират дарения за Светогорския манастир и да ги предават. Още от тогава Васил, който приема духовното име Игнатий, отговарял за съндъчето с даренията и нито една пара не липсвала. Водел строг отчет и може би от този период на живота си придобил навика да води отчет за парите, с които разполага. Доказателство е личното му тефтерче, по което работят и анализират и съвременни историци. След напускане на службата към Бог, Яродиакон Игнатий се отправя към Белград, където се включва във втората българска легия на Раковски. От пролета на 1862 година до пролета на 1863 година. Там, в легията, заради прословутия лъвски скок, Васил получава прозвището Левски. Панайот Хитов, например, нарича знаменосеца на своята чета Дякон Левски. Така е упоменат и в протоколите от Турския съд. Васил Левски е апостолът, който прави три обиколки на българските земи и основава около 200 комитета. Подготвя народа си за едно голямо българско въстание, при което българите не трябва да чакат помощ от чужди държави, а да разчитат на себе си. Исторически факт е, че Левски не доживява едно такова голямо въстание, но благодарение на неговите комитети, бъдещите революционни дейци подготвят българите за априлското въстание от 1876 година. За Васил Левски, дякон Игнатий, може да се каже, че все още е жив сред паметта на българите. Защото човек умира два пъти. Веднъж тленно и веднъж когато си забравен. Апостола на българската свобода и днес е пример и идеал за много българи. Много историци и общественици търсят и спорят къде е гроба на Левски. И макар един ден този спор да приключи, за нас българите Левски ще остане жив в сърцата ни. Нека ние, българите, се гордеем с този безсмъртен син на майка България.